тръгне спокоен към вкъщи до вечера. Неговата амбиция неминуемо и победата, само че Иван Адонов е на път да загуби и го прави Тобиас Хайнц. Стреля Тобиас Хайнц, 1-0 за ЦСКА. Шига, вероятно Николай Костов се чуди какво да прави с вратарите си и как да процедира от тук нататък. Твърде много се оказаха докосвената на Иван Адонов за присъствието, което... Добре се пребори с Каршем. Паса не стига до сприра, но е в краката на Хайнц, който прибира топката и извежда Лаос Каршем. Още една възможност е с Каршем. Антонов, Каранга. Няма засада. За момент е такава неоцелена. Червените водят с 2-0. Фернандо Каранга се разписва срещу Левски. Реализирани от Рамец. Тук категорично засада не може да има. Каранга е най-малкото зад двама души, а ако не дори и зад топката по време на удара на Лаос Каршем, трудно тук ще има засада. А това е доста трудно спасяване на Андонов. Галчев обаче беше изпреварен от Каранга, 2-0 за ЦСКА. Тобиас Хайнц с гол и още една великолепна визия върху подаването. Хайнц